Здравейте, приятели! Тази година явно съм бил доста послушен, защото дядо Коледа подръдни при мен с подаръците. Ето вече имам чисто нова Parkside Performance умна батерия, 4 ампер часа, Bluetooth технология и стандартната за Lidl 3 години гаранция. Цената е само с 10 лева повече от тази на 4 ампер часовата батерия от стария модел. За съжаление, новата не се предлага на пазара в България и най-вероятно няма и да се предлага скоро. Батерията използва литиево-ионни клетки от типа 21700, които са с по-голям диаметър и по-голяма дължина от тези, използвани в стария модел 18650. Тази разлика в физическите размери дава на новите клетки 47% повече обем, разбирайте, повече място за съхранение на енергия. Ето така изглежда новата батерия. Може да се използва от абсолютно всички машини в серията X20 V-Team, както и да се зарежда от абсолютно всички зарядни в същата серия. Индикатора за състоянието на заряд е преместен ето тук на лицевата страна на батерията. Сами виждате разликата в размерите на двете батерии. Нека видим има ли разлика и в тяхното тегло. Старата батерия 724 грама. Новата 602 грама. Може би най-интересната функционалност на новата батерия е възможността посредством Bluetooth да я свържем с нашия смартфон и в последствие да наблюдаваме нейните параметри и дори да я контролираме, като за целта е необходимо да си инсталираме приложението Lidl Home, което аз със съжаление разбрах, че не е достъпно за абонати от България. Ето виждате, This item is not available in your country. Още едно доказателство, че Lidl България не ни бърснат за сливи. Наложи се да изнамеря APK файла на приложението и да го инсталирам ръчно. Ето така изглежда то. Виждате, вече съм въвел моята батерия. Тя сега трябва автоматично да се перне с смартфона. И вече от тук можем да разглеждаме част от нейните параметри. Текущата температура, на колко процента е заредена. Имаме няколко интересни графики, като тази за температурата на батерията, горния праг, при който ще се изключи, тока на заряд, тока на разряд, като тези двете графики са празни, тъй като в момента батерията нито се ползва, нито се зарежда. И последната графика е за оставащия капацитет на батерията. Имаме възможност посредством 4-цифрен пин код да я заключим и тя повече да не може да се използва. Можем да избираме между 4 режима на работа, като в зависимост от това кой сме избрали, се променя и минималното напрежение на клетките, при което батерията ще се изключи, както и максималният ток, който може да се черпи от батерията. Режимите са Performance, Balance, Eco and Expert. Ако изберем Performance, виждате напрежението се сменя на 2,5 волта, а максималният ток, който може да се черпи 50 ампера. Ако изберем Eco, напрежението сменя на 3 волта, максималният ток 30 ампера, като естествено имаме и режим Expert, където ръчно можем да въвеждаме напрежението, вариращо от 2,5 до 3,4 волта, а тока в доста по-широки граници от 5 чак до 50 ампера. Имаме друга интересна функция Battery Identifier, която като я активираме, батерията започва да мига. По този начин, ако имаме 10 еднакви батерии, доста лесно можем да открием тази, която ни интересува. В тази секция Information
можем да видим текущия ток на заряд, текущия ток на разряд, лимита на тока, от колко време използваме и някакви други глезотийки. Имаме секция статистика, колко пъти сме зареждали, колко пъти сме разреждали, общото време за употреба на батерията и така нататък. Ще използвам тази акумулаторна пръснокачка на ParkSight, за да ви покажа по-добре как работи приложението. Както виждате, в момента тока на разряд е 0. Нека включим пръснокачката и видим той как ще се промени. Нека върнем, за да погледнем и графиките. И нека отново включим пръснокачката. Естествено, информацията се обновява доста бавно, но все пак това е Bluetooth технология. Нека ви демонстрирам и как работи функцията за заключване на батерията, като можем да я заключим дори когато се използва. Ето виждате, в момента батерията не може да бъде използвана. Нека я отключим. Може да използвате тази функция, за да си направите майтап с някой от вашите колеги, които използва батерията в момента. Направих си един бърз тест с ударния гайковерт на ParkSight и ми направи впечатление, че функционалността за ограничаване на максималния разряден ток действа доста бавно. Батерията се изключва едно 3 или 4 секунди, след като разрядният ток е преминал зададената като максимална стойност. Ето така изглеждат старата и новата 4 амперчасови батерии. Сами виждате разликата в диаметъра на клетките. Разлика има и в тяхната дължина, разбира се. Но нека разгледаме по-обстойно новата батерия. Имаме ето този микроконтролер, за който обаче не успях да открия никаква информация в интернет. Bluetooth модула, един термистор, който следи температурата на средната клетка. Положителния и отрицателният терминал са свързани директно към първата и към последната литиево-ионни клетки, което означава, че самото включване и изключване на батерията се осъществява от MOSFET-ите, разположени в машината, към която е закачена батерията, като командата за това се подава по средните терминали. Не съм специалист, но ето тези MOSFET-чета тук ми изглеждат като отговарящи за баланса на клетките при заряд, като около тях не виждам големи кондензатори и индуктивности. Бих заключил, че това е система с Passive Cell Balancing, каквото е и при старата батерия. За съжаление, не мога да видя надписите върху клетките без да разпоя платката, а за момента не искам да правя това. На по-късен етап бих могъл да закача ето този Battery Checker към отделните клетки, за да проверя колко добре са балансирани, но това ще бъде някои от следващите ми видеа.
Друго интересно нещо, което ми направи впечатление, че новата батерия няма бушонче, като при старата, което означава, че ако по някаква случайност закъсим положителен и отрицателен терминал, нещата няма да приключат добре. Няма да се разминем само с запояване на нов бушон, ами може да имаме доста повече поражения по платката. Общо взето, това е от мен за това видео. Ако ви е харесало, знаете процедурата, пръстче нагоре и subscribe.